Веднъж силен дъжд застигнал мравката. Къде да се скрие? Видяла на полянката една малка гъбка, дотичала до нея и се скрила под шапчицата й. Седи си под гъбката и чака да спре дъждът. А дъжда става все по-силен и по-силен. Допълзяла до гъбката мокра пеперутка. Мравчице, пусни ме под гъбката. Цялата се измокрих. Не мога да летя. Ох, къде да те пусна? Казала мравката. Аз самата едвам се побрах тук. Нищо, все ще се намери малко местенце. Пуснала мравката пеперутката под гъбката, защото била с добро сърце. А дъждът вали все по-силно. Притичала мишката. Пуснете ме под гъбката. Цялата съм вир вода. Пуснете ме, цър. Къде да те пуснем? Няма никакво място. Поместете се, мъничко. Цър. Поместили се те и пуснали мишката под гъбката, защото били с добро сърце, а дъжда се лее като из ведро. Врабчо заподскачал покрай гъбката с плач. Намокриха ми се перцата, умориха ми се крилцата. Пуснете ме под гъбката да се изсуша, да си почина, да изчакам дъжда да спре. Ами то няма никакво място. Пускастете се малко, моля ви. Добре. Позгастили се, намерило се място и за Врабчо, защото всички били с добро сърце. Не щеш ли, на полянката изскочил Зайо-бай. Видял гъбката. Скрийте ме! Започнал да вика. Спасете ме! Лиса ме гони! Горкия Зайо! Дайте да се посместим още малко. Дайте! Тък му скрили Зайо и дотичала лиса. Да сте виждали Зайо? Попитала. Не сме! Не сме! Приближила се лиса, започнала да души. Да не се е скрил тук. Къде е тук може да се скрие? Тази гъбка е малка. Малка гъбка. Няма как. Лиса махнала с опашка и си тръгнала. В това време дъжда внезапно спрял. Показало се слънчицето. Всички излезли радостни изпод гъбката. Мравката се замислила и казала. Ама как така? В началото под гъбата дори за мен беше тясно, а накрая се намери място и за петима ни. И смял се някой. Огледали се всички и видели, че върху гъбката седи жабка и се смее. Не мога да ви се начудя. Погледнете гъбката. Недовършила и заподскачала на някъде. Всички погледнали гъбката и се досетили защо. В началото отдолу едва се побирал един, а накрая имало място за петима. Дъждът валял, напоил земята и гъбката пораснала. Но дали само заради това или заради добрите сърца на малките приятели?